Върховният командващ на съюзното командване на НАТО по трансформацията, генерал Филип Лавин, е на посещение в България. В рамките на визитата си той се среща с президента Румен Радев, с министър-председателя в оставка Николай Денков, с министъра на отбраната в оставка професор Тодор Тагарев и с комисията по отбрана в Народното събрание. Темите на разговор са свързани с отбранителното планиране на Алианса, постигане на оперативна съвместимост, както и инвестиции в колективната отбрана и в проекти, в които страната ни участва. И тук спирам с официалното прессъобщение, уважаеми зрители, защото поканихме експерти, наши гости, които сте виждали много пъти в нашото студио, за да влезем в разговор на тази визита. Дали тя е просто символична, имиджова за България, за позицията на България и като член на НАТО, и като член на Европейския съюз. Или има някакъв резултат от тези разговори и нещо, което НАТО има да съобщава на България. Генерал Саби Събев, първият военен представител на България в НАТО и бившият министър на отбраната Ангел Найденов. Здравейте, господа, и добре дошли. Здравейте. Ами да започнем с първия въпрос, който анонсирах и за нашите зрители. Каква е тази визита? Можем ли да я наречем ключова или тя е в сферата на имиджовото присъствие на представител на НАТО в България по отношение на темите на разговор? Да очакваме ли нещо конкретно? Заповядайте. Трува ми се, че няма нищо необичайно и извънредно в посещението на командващия на съюзното командване по трансформациите. Редовно има посещение на ръководители на военните, пък и на политическите структури на НАТО или на командващи на двете съюзни командвания и са обичайни срещите с политическото и военното ръководство на страната и съответно на армията. Впрочем, връщайки се назад в спомените си, аз като министър преди 10 години имах среща с тогавашния командващ на съюзното командване по трансформациите, генерал Паломерос. Тревожното и тогава, и особено днес е, че не може да бъде изключен фактора война. Всъщност, при всички случаи, смея да направя тази прогноза, освен въпросите, които вие анонсирахте, в фокуса на вниманието ще бъде ситуацията в Украйна. Ситуацията на фронта, руската агресия, необходимостта от военна помощ за въоръжените сили на Украина. Добре. Генерал Събев? Аз също може да кажа, че няма нищо така извънредно в тази визита. Това е едно от двете стратегически командвания на НАТО, Съединеното командване по трансформацията, което между другото има много важна роля в отбранителното планиране на НАТО. Не случайно тия въпроси ще бъдат засегнати при разговорите. Това стратегическо командване естествено взема мненията на всички страни членки по такива важни неща, като примерно как всяка страна вижда каква ще бъде примерно оперативната обстановка при войните десетки години напред. Има разработена една такава основна концепция за военни действия до 2040 година. И от тук на основата на тия прогнози как ще се развива ситуацията с така основните противници на НАТО, какви нови способности трябва да развива НАТО, както индивидуално всяка страна и колективно. Не случайно има и такива проекти така за колективно финансиране. Така че френския генерал ще има така интересни разговори у нас и ще иска да чуе така българското мнение по всички тия въпроси. Разбира се, включително и помощта за Украина, защото това стратегическо командване така подпомага украинските въоръжени сили в постигането на оперативна съвместимост с НАТО и други неща, развитието на структурите. Така че ще видим какви ще бъдат резултати от тия разговори, но разбира се, такива посещения осъществяват не само, да не търсим не нещо, само това командване, но да. И командването, стратегическо командване по операциите, което е в МОНС, така в редица страни на НАТО, особено сега фланговите държави, между другото в НАТО, те са много важни в това отношение и посещението може да се обвържи с това, че България действително е флангова държава.
Разширяваме вече темата и да ви попитам тази политическа ситуация, в която се намира в момента България, без да ви вкарвам в политически разговор с тази оговорка. Доколко се отразява на имиджа на България навън от гледна точка на позиции по отбранителна политика изобщо 24-та година с войната в Украйна, напрежението, което е възможно да се случи в Приднестровието, след като поиска помощ от Русия. Пак се връщам у нас, исканата оставка на професор Тодор Тагарев. Не е ясно дали ще има ротация, дали ще продължи тази сглобка да съществува. Какво мислите, господин Найденов? Вижте, професор Тагарев е съпътстван от искания за неговата оставка буквално от първия ден. Той, за съжаление, беше подложен на един кръстосан огън. И от свои, и съответно и от опозицията. Разбира се, за разлика от предишните искания за оставка, сега има една доста по-сериозна заявка за неговото отстраняване, защото идва от самите среди на управляващите. Независимо от това каква ще бъде обаче съдбата на професор Тагарев, струва ми се, че той няма необходимата солидна подкрепа в средите на управляващите. И дори да остане в правителството, той ще бъде съпътстван от една постоянна несигурност, което засилва и усещането за нестабилност. Не само неговото, а разбира се и по отношение на политическото ръководство на Министерството на отбраната. А това и според самия министър на отбраната представлява проблем. Сега, що се отнася до разсъжденията в тази посока, нека да кажем, че очевидно помощта за Украйна, което се явява основен аргумент за искането сега на неговата оставка... Прословутите БТР-и, го казвам така, защото голяма дъвка беше това. Да, колкото и да изглежда така не особено сериозно, помощта за Украйна представлява един същностен аргумент и основание за съществуването на сегашното управление. Очевидно, тази политика се превръща в основен атестат за външнополитическа надеждност. И в този смисъл, разбира се, помощта излиза на преден план и съответно всяка една от политическите формации се опитва да гради имидж, именно въз основа на това, което се случва по отношение на решенията и на тяхното изпълнение за предоставяне на военна помощ. Но аз не мисля, че каквато и да е съдбата на професор Тагарев ще окаже влияние в отношението на България позицията, към предоставянето да. На военна помощ и съответно позицията на България да. По отношение на войната. Генерал Събев? Ами аз вече в някои предавания казах, ще повторя отново. Мисля, че ще бъде грешка отстраняването на професор Тагарев. Той е един от така най-видните експерти у нас по отбранителен менеджмент. Не само у нас, но и в чужбина. Включително бил е съветник на Украинското министерство на отбраната. Добре е прият в НАТО. Мисля, че много добре така налага авторитета и образа на страната в НАТО, като предвидим член на Алианса. Стреми се максимално да ускори модернизацията на въоръжените сили. И тук е въпрос, така, дилемата. Действително, експерт ли е необходим в момента в Министерство на отбраната? Или не толкова експерт, а повече политическа личност. Професор Тагарев не е политик, така в стандартния смисъл на думата. Аз мисля, че успешно беше попадението да бъде така номиниран и избран за министър на отбраната. Ще бъде жалко, ако бъде отстранен, защото той почна много активно редица дейности в Министерството на отбраната и сега да се търси повод за това, че има малко закъснение в оказването на определена военна помощ на НАТО. Други страни имат много по-големи закъснения. И не се приема добре в рамките на НАТО и в Европейския съюз, разбира се, честата смяна на министри на такива възглави министерства, каквото е Министерство на отбраната. На финала сме на нашия разговор. Моля ви с едно изречение, буквално 24-та година очевидно не се чува нищо по отношение на преговори, евентуално започване на такива между Русия и Украйна. Даже напротив, ескалация на въздушната война. Ето, чета преди час и половина, руска ракета падна на 200 метра от Зеленски и Мицотакис. Били са в Одеса заедно, давали са и брифинг.
За това ще разкажем и в новините. Възможно ли е обаче разширяване на войната, именно в контекста и на напрежението в Приднестровието, поисканата помощ от тях, от Русия? Ние вече сме коментирали във вашето студио, че резултатите на бойното поле се разглеждат и от двете страни като един основен аргумент при евентуални преговори. От тази гледна точка в момента Руската федерация няма никакъв стимул и никакви основания да отива на варианта преговори. Инициативата в момента е в руски ръце. Има интензивни сражения, поне в 5 направления по фронтовата линия. Отделно от това продължават и ужесточените въздушни атаки, част от които вие споменавате, атаката с балистични ракети срещу Одеса. Впрочем, Одеса е един от градовете, които са подложени на масирани въздушни атаки и не сам. Ситуацията е изключително трудна. Някои казват, че Украйна е изправена пред катастрофа. Дори да не споделяме обаче тази драматична оценка, виждаме, че има критичен недостиг на боеприпаси. И ако не бъде решен този въпрос, можем да прогнозираме по-нататъка нови териториални придобивки от страна на руската армия. Вижте, има 5 фактора, които биха помогнали на Украйна, които са необходими на Украйна в тази ситуация и които не са на лице. Това са повече дронове, и въздушни, и морски. Това е необходимост от самолети. Това е необходимост от продължаване на военната помощ, включително с въоръжение и с боеприпаси. Това е необходимост от приемане на закона за мобилизацията и, разбира се, развитие на украинската производствена база за собствено производствено оръжие и на боеприпаси. Благодаря ви, господин Найденов. Финални думи от вас, генерал. Аз считам, че Украина ще устои на руския натиск и втората половина на годината ситуацията ще се промени. Възможно е да изземе инициативата от Русия, която в момента така със средица настъпателни така действия на различни направления. А Русия няма да постигне тази година нито политическите, нито военните си цели. Най-вероятно Украина няма да ги постигне, но ще бъдат създадени условия за действително вече окончателно решение на войната през 2025 година. Дано да стигнем до този момент на преговори и установяване на мир. Благодаря ви, господа. За мен беше удоволствие, както винаги, да разговаряме с вас в ефир. Надявам се да е било интересно и за нашите зрители. Преди да си кажем довиждане и до